Ти си изхвърли на подходящото място отпадъците, а защо има около казаните отпадъци според теб? Виж ги как са. Виж как са тук. Не стават хората, какво да правим? Искаме чисто да е. От всичко правят наши тук. Какво да правим? Не казани ни дават, не нищо. Преди казаните са празни, отстрани има буклуци. Кой е виновен за това? Хората какво да правят? Малци свето какво да правят? И те са жанни и главни сядат са и вънка, виж ги, на то слънце. Какво да правят хората? Колат мизерия. Точно ще мислят тук ли? Те не мислят хората, какво да правят хората, пък каквото мислят хората. Така ами. Винаги ли си изхвърляш в контейнера отпадъците? Да, винаги. Аз съм си културна и уважителна съм. Да. Нямаме наказан, нямаме варили, ни дават на баблата. Те гледат улицата как са. Така ами. Кой трябва да ги изчисти сега тия буклуци, които са? Хората бе от комунални услуги. Ко плащат на тях? Нищо не плащат. Те леля ми виж с крака, като се очупил крака оттам. Българина знае си химикала и тратката, в стола си седне, всичко прави циганина. Не е българината прави. Така ами. Браво. Трябва да един кючек там, а? Чара да го цъмкам! Не можеш.